И за студио Мишо, най-доброто студио. Покана от името на Мария и Симо. С радост ви каним да споделите с нас най-важния ден в нашия живот, а именно сватбеното тържество на нашите мили деца Валентина и Божидар. Бъдете наши скъпи гости и да споделите с нас този незабравим ден, изпълнен с много любов, радост и щастие. Тържеството ще се състои на 6 февруари 2027 година в Айело де Малферит, Испания, в ресторант Саратела от 18 часа. За нашето добро настроение ще се погрижи оркестър Стрелата Груп. За запечатването на нашите любими моменти ще се доверим на Студио Мишо. Заповядайте, ще ви очакваме!